Здравейте, приятели, аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи и както виждате отново сме извън моята кухня. Това е така, защото времето, по което снимаме това видео, всъщност се пада в най-топлата седмица, както казаха по-новите, от 10 години насам. И затова решихме да избягаме от София и да дойдем тук покрай една рекичка малко по-нахладно. Ако имаме късмет, ще хванем и по някоя рибка, но докато чакаме, реших да запаля един огън и да сготвим един боб в гарне. Никога не съм правил, това ще ми е първият опит, надявам се да стане супер вкусно. Така че, ако останете с мен до края на това видео, ще видите всъщност и как се е получил. Ако, разбира се, нямате възможност да излезете навън в гората, може да приготвите този боб в гарне, съвсем спокойно и на фурна. Така да си каже, негативът му е, че се готви изключително бавно, но това пък го прави супер вкусно, защото знаете, че бързите работи обикновено не дават най-добрият вкус. Също така, ако искате да стане малко по-бързо, е добре да накиснете боба и предварително, още от предната вечер. В случая моят не е накиснат, но ние така иначе ще прекараме тук цял ден, така че имаме достатъчно време. Ще започна рецептата, като директно слагам боба във вода, за да има време малко да подвари, както виждате в тенджера, а не в гарнето, защото така ще е по-удобно да изхвърлим първата вода, след което вече ще го заредя в гарнето заедно с нарязаните зеленчуци. Сега, докато боба закъкри и заври водата, ще имам време да ги подготвим. Боба вече е на огъня и къкри, за да може да му изхвърлим първата вода. През това време ще нарежа малко от зеленчуците, като лука ще го оставя после за запръшката, която ще бъде към края на варенето. А сега в гарнето ще сложим чушка, малко целена, моркови и чесън. Разбира се, тук съм си приготвил и малко пресни мероди, също така ще сложа и чубрица, защото аз много харесвам да има и чубрица в боба. Много хора слагат само джоджан, но това не е никакъв проблем. В случая боба ще ври доста дълго време в гарнето, така че няма нужда да я наситнявате като цяло и всички зеленчуци, кой знае колко, за да не се стопят буквално вътре за 2-3 часа. Така че може да ги оставите на ето такива хубави едри купченца. След чушката нарязваме моркова, като него просто го срязвам на 4 и след това също на парченца. Тук пред мен имам и малко стебла от целина, тъй като ми се намираха в хладилника и реших да ги взема, защото според мен придава доста приятен вкус на боба. Може да използвате и глава целина. Ако не разполагате с стебла, вкусът ще бъде почти един и същ. Нарязвам и тях. И разбира се, всяка манджа става по-вкусна, когато добавим 2-3 скилитки чесън към нея. След като съм си подготвил всички зеленчуци, мога да ги изсипя директно в гарнето и когато сменя водата на боба, директно ще го пресипя тук. Боба вече къкри около 15 на минутки, така че мога да му изхвърля първата вода. Тъй като не съм си взел гевгир, ще използвам просто една дървена патулка, за да не го разпилея по тревата. След като отседя боба, директно го прехвърлям в гарнето, където вече съм си подготвил и зеленчуците. Както видяхте, към боба до момента не сме прибавяли сол. Това е защото на теория така отвира малко по-бързо. Но сега ще добавя малко олио, защото от стари кампингари съм чувал, че така боба става много по-вкусен в гарнето. И тъй като тук компанията хич не е по постното, както виждате покрай боба сме си заредили малко мазничко свинско, като се опуши хубаво от огъня, после комбинацията ще е брутална.
Тъй като ако засилите много огъня, има опасност боба да започне да извира, затова го дръжте на съвсем слаба жар и дори както виждате капачето леко сме го открехнали, за да може да си къкри бавничко. Бобчето вече къкри приблизително 2 часа, както виждате зареждам допълнително дърва, тук се пече месцето ми. Сега варя едно зранце, защото искам да видя как се е сварило. Боба вече е добре оврял, така че мога да му добавя солта, както и сухата чубрица, която искам да поври поне 30-40 минутки с него допълнително, за да може да си пусне вкуса. През това време ще направя и запръшката, а пресните билки ще ги сложа в самия край, за да останат максимално свежи. Както виждате, тук съм заредил допълнително дърва, защото ще ми трябва все още жар. И вече се напеках страшно много няколко часа покрай огъня, така че мисля да се топна в реката. За запръшката, както видяхте, в сгорещена мазнина запържих много ситно нарязан лук. Между другото, това е мой експеримент. По принцип, когато готвя боба вкъщи, си слагам лука директно в началото с останалите зеленчуци, но сега реших да видя как ще стане, ако първо го запържа. Това го добавя към края на самото готвене на боба. Естествено си добавих червен пипер, брашното и малко домати. А сега, както виждате тук пред мен, са вече и пресните билки, които набрах от градината на село, пресен джорджан и магданоз. Добавям и тях към боба. Тук месцето много приятно цвърчи и уха е просто страхотно. Между другото, това вече е 3-4 партида, предишната няма да изчака боба. Оставям сега боба да поври и с запръшката и пресните билки 10 на минутки, след което сервирам и най-накрая ще може да го опитаме. Бобът се получи чудесен, приятели. Може би се чудите защо го казвам тук от вкъщи. Ами, поради дългото снимане и подготовка, цялото нещо ни отне 4-5 часа на място до рекичката. Точно накрая, когато с колегата оператор Тото бяхме седнали вече на хладно да си хапнем и да си поделим мнението, батерията на микрофона ни е паднала без да разберем и тези кадри останаха без звук. Поради тази причина не успяхме да ги включим в това видео, но тук искам да споделя, че наистина дългото варене и чакане си заслужаваха. За първи път приготвям боб на гърне и то на открит огън. За тези от вас, които не са толкова търпеливи и не им се занимава, спокойно може да си вземете един буркан с готов сварен боб. Просто си правите една запръшка от зеленчуците, червения пипер, брашното, изсипвате боба, малко водичка, варите 15 на 20 минути, колкото да омекнат хубаво лука и морковите. Слагате си пресната мелодийка и след около 30, максимум 40 минутки ще имате страхотно ястие, което няма да отстъпва така по вкусови качества прекалено много на бавно готвенето. Благодаря ви, че изгледахте това видео до края, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите един палец нагоре, да се абонирате за канала и да го споделите с приятели. Очаквам ви отново следващия път. Чао!